Деца за продан. Шокираща история ви разказахме от Северо-Западна България. Търгували се с професията приемен на родител. Там социални работници настаняваха деца в приемни семейства. В един от конкретните случаи срещу 300 лева. Тоест семейството да даде на социалния работник, твърдят семейството, твърди семейството 300 лева, за да може социалния работник да настани въпросното приемно дете, за да може държавата да дава заплата на приемното семейство. Факт, очевидно в този район това е превърнато в поминък. Знаете, Северо-Западна България, най-голяма безработица, най-западнала, за съжаление. Марина Зекова разказа за този случай. Сега обаче има развитие при нея, там, в селото, което тя ни заведе с репортажа. Аз предлагам кратко припомняне и към Марина, която ще ни каже защо отново е там. Вече познавате Будинка, приемен родител от 3 години. За да настани деца в дома си, се съгласява да плати на местния социален работник Иванка Каменова. Тя се едно си ти казва, че тя ми, ще ми прави услуга, но аз трябва да й също услуга за услуга. Трябва да й дадем това, което и на нея е необходимо, за да ми помогне. Колко пари поиска? Еми 300 лева ми е поискала. Вие дадохте ли ги? Еми дадох я, защото просто нямах друг шанс, нямах друг избор. Плаща и за настаняването на още 2 деца. Общо за трите деца колко придадохте на... 900 лева. Вярно ли, че сте искали пари от Будинка? Толни клевети и лъжи няма да давам каквито и да били отговори. Иванка Каменова живее в Крива Бара. Там настанява 14 деца и превръща малкото населено място в своеобразен рекордьор. В нито едно друго село от областта няма толкова настанени деца и толкова приемни родители. От Агенцията за социално подпомагане вече проверяват на какъв принцип са одобрявани приемните родители в Монтанското село. Инспектората на АСП започна да прави проверка по всички случаи, които са разглеждани от социалната работничка. Има и досъдебно производство. В конкретния случай, наистина, грижата, която е полагана от приемната майка към децата, не е била според стандартите, които ние очакваме. Будинка обаче твърди, че грижата за децата е била добра, а те са били изведени, защото е спряла да плаща. Вече ме е карала да й направя лизинг. Договор на лизинг за мебели да се обзавежда. И аз вече отказах. То ми просто ми стана много. Консултативен съвет ще решава дали при Будинка за напред ще бъдат настанявани деца. При Марина Цекова сега. В село Крива Бара. Защо има толкова хора около нея? Здравей. Добро утро от село Крива Бара. В момента съм с 6 приемни семейства. Всички те от няколко години има деца тук. Събрали са се тази сутрин, за да подкрепят Иванка Каменова, защото тяхната теза е, че тя никога не им искала пари и че е вършила работата си съвестно. Но нека да го чуем от самите тях. Какво ви накара в тази студена сутрин да се съберете тук в центъра на селото? Ми накара и да защитива, че това са измислици. Какъв би бил повода за тези измисли? Повода ми е, че знам, познавам много добре. Винаги се отзовава усред нощ, грижала се за децата толкова много, къде никой няма да се грижи. Подозрението е, че вие... Никога не е имало случай да намаквала, да е нещо, каквото и да е, да поне малко да намекне, че иска пари. Вероятно, част от зрителите ни се пита дали хората не са се събрали тук по простата причина, че ги е страх за поминъка им. Така ли е? Каква е вашата мотивация да сега? Ние сме към други. Ние сме към общината. Вече и... Куда ли е страх? Знаете, че ако се стигне до извода, че въпреки всичко нарушение имало, вероятно е децата да бъдат изведени от част от вашите семейства. Това ли е мотивацията, която ви накара да дойдете днес тук или искате да защитите? Вие от колко време сте приемен родител? Колко деца са минали през вашето семейство? 3. Което едното ми е вчера осиновено в Америка. Как си обяснявате факта, че тук в село Крива Бар има настанени 14 деца при население 1000 души, при положение, че, за пример, в цялата община Берковице, в която живеят около 19 000 души, има настанени 12 деца. Т.е. по-малко население 18 пъти по-голямо в това село. Какво е вашето обяснение за този факт? Жената добре си е гледала работата и си е развила приемната грижа и затова има при нас толкова настанени деца. Будинка Ангелова, помолихме да дойде днес тук, но тя отказа с думите, че социалната служителка Иванка Каменова е обикаляла по домовете на всички тези хора тук, събирала ги и ги е молила да присъства тази сутрин. Това ли е така? Минавала ли е тази жена? Убеждавала ли вие да сте тук? Не, минавала и въобще няма такова нещо.
Как си обяснявате тогава тези обвинения по нейния адрес? Не мога да ви кажа, ама според мен това не е истина. Вашето мнение какво е? Аз съм също. Нито ни е ставало на въпрос, работили сме с двете социални работнички, нито от едната, нито от другата. Не е ставало на въпрос, не е намеквано. Единствено пари сме дали на институциите, които сме извадили документи, нали, съд, прокуратура, болница. Това са дадени пари в началото за документи, за да може, нали, да караме курса. Минало там през Монтана комисия. Одобрени. Разбирам, вие всички сте приемни семейства тук. Случвало ли ви се някога да ви искат пари и ако не, защото предполагам, събрали се тук, за да кажете, че не ви е искано, как си обяснявате тези обвинения за подкуп? Значи аз си, какво да кажа, ние сме 14 семейца, аз и одеве ви казах, само на нея и се наложило да й поиска пари. Никога ми не е поменала Иванка, аз три деца са минали. Наложило ли се да поиска пари, т.е. вие не отричате, че тя вероятно е поискала пари на Иванка? Не, аз отричам, защото е искала Иванка от нея пари. Не мога да го повервам. Нейното дете е при мене и то стана цялата афера заради тази работа, защото го изведоха от нея и ми го дадоха на мен. А вашето обяснение какво? Да, че ни докаже с какви ли не е работа, че ни докаже, че може да го направи тия работи. Кои работи? Те тия да ни докаже, че са взимали детето от нея. И все пак това е един от малкото възможности за работа тук. Не е ли това вашата работа и това може би е обяснение за вашето събиране тук или причината е друга? Те това искаме да се стигне. И все пак в село Крива Бара, аз доколкото разбрах, няма особено друг поминък. Как бихте коментирали тезата, че това е вашата работа тук и вие в момента се защитавате работа? Ние сме безработни. И заради това сме имали деца, да. Обаче и нощно време сме викали, се е налагало и е идвала. И ако се наложи, седи по 1-2 часа, докато се окрути цялото положение. Пазите си хляба или пазите социалния служител? Пазиме хляба си. И хляба си пазиме, па и социалния служител си, да, пазиме. Колко път сме го викали, винаги е доваждал. Мощинско вика, винаги е доваждал. И е тук у село. Не на друго место, да не мога да дойде. Нема кола, нема нищо. И не... Вие казвате, че на първо място това за вас е поминък. Къде са децата? Важни ли са децата тук или те заемат някакси второстепенно място след битката за хляба, независимо дали социалния работник е взимал или не пари, все пак това е задача на прокуратурата да оцени. Моето семейство останахме приемни родители, мъжа ми работеше. Останахме сами само двамата, място в къщата много. Решихме, че може и това да го правиме, при положение, че цялата държава агитираше хората да станат приемни родители. Лично аз съм се обаждала на много приятелки и познати, които да ги агитирам да станат. И никой не се наема с 24 часова, 365 дни в годината да стане приемен родител без болнични, без право на отпуска, ежедневни грижи. А как си обяснявате, че са толкова много приемните семейства и деца точно тук в село Крива Бара? Тук ли са най-съвестните родители в цялата област Монтана, пък и в България? Тя е била по-голяма, защото тя буквално в началото ни агитираше да станем такива. Буквално. Други не искаха деца. Да, защото децата трябваше да се раземат от институциите. Трябваше да се осигури дом на тези деца. Никакво друго да ви кажа. Аз лично съм гледала дете с много силно увреждане, което тя ми го донесе на 4 месеца и не се знаеше дали ще оцелее, дали няма да оцелее. При това положение аз си слагах и главата в турбата, защото не се знаеше това дете до кога може да оцелее и до кога ще оживее. Благодаря ви. Сутринта, когато дойдохме тук да се срещнем с всички тези приемни родители, към нас се обърна и Геннадий. Той също е имал взимане-даване с Иванка Каменова, социалния служител, за когото говорим през цялото това време. Той не е бил приемен родител, но твърди, че тя също в даден момент искала пари от него. Ще разкажете ли за какво става въпрос? Да. Имам дете собствено, моето дете, година и половина съм въртел да мога да изем правата. Отивам в тех, тя се криеше. Одиш и на пората по къщите. Аз 10 часа вечерта отивам, тя пак е нема. Искала ли вие пари? И накрая, когато вече да заведем дело, директора там на социалните ме изгони, заведи си ти дело, тя няма да ти заведе дело. Откриваме от тех, викам, виж какво ще ви кажа. Дай да заведем дело, защото не мога да вземем семейните. С 120 лет детето не мога да го поддържам.
учеше в Бърсати. Тя е 7-ми класа в момента в Крива Бара. Кажете директно, поискала ли ви е пари? И ме е казала, имаш ли пари да заведеш дело? Вика, това си е лично моята работа да реши намера. Еми, струва ти делото, вика, 50 лева. Викам, ще намеря тия 50 лева. Отидох, ако не вярвате, питайте кметицата в този момент. Не съм имал, не съм взел състояние. Отивам при кметицата, взимам 50 лева. Отиваме, тя ми е направила документите, защото аз се оплащам. Това е социална такса или това е такса, която са дали лично на нея? Не, на мене са дали тия пари. Съм отишъл в Лом, съм заведел дело, това на всичко. На Иванка Каменова искала ли пари от вас? Значи, това, което казахте преди. Тя ми е казала само, имаш ли пари? Викам това, моята работа ще намеря пари. Да, но тя вероятно ви искала пари за някаква услуга, която ви е трябвала, за да заведете дело. Така, това са гледните точки. От тук по сигнала на Будинка Ангелова, за който ви разказахме, вече работи прокуратурата. До къде ще доведе проверката, ние продължаваме да следим. От Агенция социално подпомагане също извършват проверка, така че следим случая. Марина Цекова, благодарим. Живо от село Крива Бара и продължение на тази история.